Здравейте, DevBG. Божо изрази желание да направим един бърз девкаст на политически теми. Естествено, пречупено през призмата на IT бранша. И надявам се никой повече да не ни търси, защото вече няма и как да ни намери. Защото вече запразняваме. Айде на здраве от нас, който има бира. На здраве. Разочароващо, Божо. Добре дошъл за енти път. Ти може би най-много си идвал в нашите девкастове. Мисля, че ни е трети път, а пък няма да ви кажа на здраве, защото съм с колата. Една бира. Една бира. Той се от тях роската, затова аз съм в офиса и аз тук нямам да не те пусна там по пик, че са те хванали пиян, нали, да кажа. За политик една бира е като три уиските. Така че... Добре. Окей. Добре. Почваме с нещо супер стана Божо например. Предполагам, че огромна част от групата те знаят, но хубаво е да се представиш. Аз съм Росен и съм един от основателите, другия Боби. Няма смисъл да се представям, защото сигурно който следи нашия девкаст ни знае, но Божо, кажи нещо за себе си така съвсем вкратко. Аз в принцип съм програмист и съм работил в IT сектора на практика цял живот, с изключение на последните 3 години. Да, толкова точно станаха. Когато станах съответно министър на електронното управление, първият министър на електронното управление, преди това нямаше министерство, и след като ни посвалиха правителството, от тогава съм народен представител и се занимавам с естествена дигитализация. Супер. Така. Разбира се, кандидат съм на текущите избори. Продължаваме Демократична България, 23-ти МИР, преференция 107, тия неща да ги кажем, да са на масата, да се знаят. Супер. Добре. Аз съм приготвил няколко тук, ще ми се да изварим няколко горещи картофа, преди вече да почне, нали, разговорът да бъде в нали, така по-фокусиран на тема IT. Първо, днес си поиграх да ви прочета програмата, имам един въпрос. ППДБ лява или дясна партия е? И според тебе ляво или дясно е по-добре за IT сектора? ПП са в центъра, те са си го казвали, т.е. при тях има и леви мерки. Да, България, Демократична България е в дясно центъра, т.е. ние застъпваме по-десни мерки. Сега, това означава, че цялото нещо като сума е може би в центъра, като даваме, има политики вляво, има политики вдясно. От наша гледна точка за IT сектора по-добре, разбира се, да е дясно, т.е. минимално намеса на държавата, минимално регулации и максимално оставяне на пазара да се отправя без съответните пречки. Като в контекста на направенето на бизнес, съдебната реформа, която говорим всеки път и много отдавна и продължаваме да настояваме за нейното завършване, с Конституцията, така да се каже, започнахме, е от наша гледна точка доста дясна. Защото тя осигурява равенство, равен аршин за всички на пазара. И дава възможност на българските компании да не бъдат третирани като втора, трета ръка компании от чуждестранни партньори, които като направят оценката на България като рискова дестинация заради неработеща съдебна система и корупция, и казват, и аз съм го казвал, мисля, че и преди при вас, казват, вие сте в червения списък, вие сте с висок риск в рисковата ни матрица, не мога да сте изпълнител, не мога да сте подизпълнител, така. Така че... Аз мисля, че това е свързване с затварянето на доста американски компании, офисите в България. Има ли нещо общо с тези неща, които казваш в момента? Говоря и за Uber, говоря и за доста сериозни други компании, знаеш какво е направено. Със сигурност е фактор, едва ли е водещ, тъй като те все пак при сходна среда са отворили офисите си тук. При VMware основното е преструктурирането, свързано с купуването от Broadcom, които са малко като с стъкларски магазин. Те преструктурират в посока други държави, а не в посока България, защото, примерно, вместо тук да бастисат офиса, не дойдоха още, примерно, 10 000 човека от други дестинации. Тоест,
очевидно инвестиционният климат не е много добър, след като техния анализ, те със сигурност са работили с едни от най-добрите консултанти в света, са ги посъветвали да напуснат. Ами, това не знам. Аз много ме е интересно наистина да видя анализа им, какво ги е подтикнало да напуснат тук. Дали, например, невъзможността да разширят операцията, тъй като знаете, че пазара на програмисти е доста труден. Сега, последната една година беше малко по-различно, но като цяло няма откъде много да привлечеш нови хора. Дали е свързан с съдебната система и корупцията, дали е свързан с цялостно бизнес среда, много би ми било интересно да видя този вътрешен документ, който обосновава закриването на този офис. Добре, на тебе като политик, особено в бранша, не го ли намираш най-логичното да използвате контактите си, така наречените и международни, и правителствени, и да изисквате проактивно всъщност да действате преди това нещо да се случи, а не малко или много постфактум? Ние като политици да спрем решението на една мултинационална компания. Не, това има пред. Не да го спрете, да разберете защо и в крайна сметка може да вземете, ако хората са недоволни от някакви конкретни неща, бихте могли да чисто политически да подходите да се решат някои от потенциалните проблеми на хората. Ами, това често казано е добра идея. Аз се наемам, сега си записвам да видя има ли механизъм, по който можем да научим поне трихите на това решение, без да нарушаваме някакви NDA вътрешни. Така че ще питам да разбера какви са били водещите причини на VMware. Вероятно, ако ги разбера, ще аз да подпиша NDA, но поне да знаем на къде да насочваме реформите. Те са много, всъщност, серия от ивенти в момента и събития. Видимо затварят са доста стартапи, които офиси на по-малки стартапи американци в България. Едновременно с това знаем. Uber затваря офиса си, компания, която 7-8 години е била в България. Близо 60-70-80 човека, мисля, че бяха. И още много такива, за съжаление, събития се случват. Надявам се, че това не е заради политическия климат в България и толкова несигурност, която правителството поредните години дава на международните ни партньори и така нататък. Аз съм сигурен, добре, нека да продължим с друга тема. Да. Политическата нестабилност също е фактор, в това съм сигурен. Тя не е нещо хубаво. Не е хубаво за никой, да. Тук ще кажа, че смяташ ли, че вдигането на мода, което, нали, колко ти да спорим, данък или не е данък, всъщност излиза от джоба на хората и влиза в джоба на държавата, което е данък. Нали, как той се харчи, това е отделен въпрос. Смяташ ли за логично партия и коалиция, която всъщност огромна част от избирателите и са в IT бранша, това е предишните полове мога да ти ги извада, нали, които бяха на предходните избори и така нататък. Виж, че логично да действа против собствените избиратели, като тук го казвам в контекста на това, че всички браншови организации бяха срещу това вдигане на максималния осигурителен доход, което е абсолютно съчетано с никакви усилия на това да се подобри данъчното събиране. Казвам като човек, който тук живее. Зад мен е пълно със строежи, може да се разходите да видите колко от хората се осигуряват и на какви пари по строежите. Същевременно IT фирмите е най-лесната дойна крава. Просто ние всичките ни транзакции са на светло. Предполагам и при тебе, и при мене, като предприемач, знаеш, че парите идват от чужбина, няма как да се заобиколи каквото и да е. Не смятам, че правилно. Смяташ ли, че е логично да действате против бранша, който всъщност са ви избирателите? Защото, примерно, имах партии като БСП и Възраждане, които не са толкова представени в нашия бранш и за тях е абсолютно логично да искат такива мерки. Но за вас, поне според мен, не знам, интересно ми е да чуя какво мислиш по темата. На 3 компонента на този въпрос ще отговорим. Ще започна от по-лесната част. Дали НАП полага някакви усилия и дали държавата полага някакви усилия да си събира доходите. Не съм съгласен с теб, че не полага. Да, на строежа отзад най-вероятно мога да намериш такива хора, но като цяло данъчните приходи са нараснали значително. Тоест НАП е събрала повече приходи. Това, което предложихме в всичките данъчни закони на практика, бяха доста мерки за изсветляване на
сивия сектор и конкретно на ресторантьорството. Защото обвиняват ни хората, вие дигате мода, пък оставяте ДДС-то на 9% на ресторантите. И това, нали, от птичи поглед го разбирам и то е абсолютно легитимна критика. Само, че ние предложихме ДДС-то на ресторантите да се върне на 20%. Просто нямаше мнозинство за това. Само ние и ще си призная, Има такъв народ, също бяха на това мнение. Тия две партии гласуваха за 20% ДДС. Всички останали слушаха Алибегов. Бяхме предложили Министерството на финансите и ние като народни представители 7-8 мерки за изсветляване на ресторантьорския сектор. От тях се приеха 2, доколкото си спомням. Задължителния посттерминал и възможността да не си платиш, ако не ти дадат касова бележка. Те все пак са важни и оттам идва някакво изсветляване, но останалите отново бяха отхвърлени, въпреки че ние опитахме да ги предложим. Така че по тази линия има допълнително събиране на приходи. НАП полага доста усилия в рамките на законовите си възможности. По основната част на въпроса. МОД не е данък, но ти си прав, той излиза от парите на работодателя и на служителя, съответно, и влиза в държавното обществено осигуряване, което не е бюджет, но предвид, че държавното обществено осигуряване се субсидира от бюджета, защото не стига, на практика двете са един континуум. Сега, ако видим стойността на максималния осигурителен доход през годините и го сравним с минималната работна заплата и с средната работна заплата, защото минималната е нещо изкуствено. Държавата е казала, минималната заплата е хикс. Но средната заплата е пазара. И ако сравним МОД с средната, виждаме, че те тръгват доста раздалечени и през годините много се приближават. В този смисъл МОД не може да не расте, защото в един момент МОД ще стане средна заплата и тогава сметката съвсем няма да излиза на солидарната система. Дали трябва системата да е солидарна е отделен въпрос. Ние имаме една доста важна дясна мярка в програмата сега, да има възможност за прехвърляне на по-голям процент от осигуровките на третия стълб, което знаете какво е третия стълб. Но така или иначе МОД не може да стои фиксиран за винаги, защото в един момент средната заплата ще се изравни с него, тя се приближава все повече и повече и той вече не е максимален осигурителен доход, той е някаква средна стойност. Сега, това, което показваха изчисленията на Министерството на финансите, е, че тази година МОД трябва да се дигне на 4000 лева. Ние такова, именно защото IT сектора са наши избиратели и не само защото са наши избиратели, това е вторично, защото генерират добавена стойност, защото са най-производителният сектор на практика в икономиката. Казахме, не може да се дига с колкото. Кой сектор е за да го кажем пак? IT сектор. Да. В момента не мога да ви цитирам данни, но предвид брой заети хора спрямо БВП, което генерира, е най-производителният според мен. Не, това не е лошо да се каже, защото аз за първи път го чувам от устата на политик в твое лице. Хубаво да се знае все пак. Да, аз съм предубеден малко, защото идвам от този сектор. Харесвам си го. Не, всички сме в този сектор. Да. И аз, които познавам пред този кол. Да. Добре. Затова от Демократична България, конкретно казахме, не може да се вдига с толкова много. Нищо, че сметките показват това, нищо, че чисто икономически така излиза модела и така нататък. Трябва да минимизираме този ръст. Поради което увеличението беше по-малко, отколкото показваха сметките. Знам, че това не е достатъчно. Знам, че увеличение 0 е най-добре. Отколкото Асен Василев предлагаше. Няма да кажем Асен Василев, защото тези сметки се правят в Министерството от експертите. Чертаят се едни графики, смятат се едни Excel и така нататък. Не е Асен Василев да ги е сметнал той на Excel и да е казал, искам да взема от IT. Не, тук нека да сме... Политическото решение се взема от политическото ръководство на Министерството. Да, експертите могат да кажат всичко, нали? Така. И затова политическото решение, включително с нашия принос към него, беше да се дигне по-малко, отколкото показват анализи. А ГЕРБ на какво мнение не бяха от кухнята да ни кажеш?
Често казвам, не знам, но предвид, че ГЕРБ през годините също са дигали мод, те като експерти разбират това. Сега, те естествено биха били щастливи ние да си раздразним избирателите, така че те с удоволствие ще видим, когато не е техен финансов министър. Но действително системата при такъв ръст на заплатите, който наблюдаваме, който като цяло не е лош, защото той изпреварва инфлацията. Мода не може да стои фиксиран и забит. Чуваха се предложения да махнем изобщо тавана. Тоест, осигуровки се плащат на заплата. От кой бяха тези предложения, защото аз съм чувал? Ами, че не си спомням. Представители от Продължаваме промяната? Не. В дискусии с... Да, не си спомням, често казвам име, но не бяха политически дискусиите. Разбира се, това в момента би било пък съвсем прекалено, защото ще удари този сектор значително. Аз в тази връзка поисках данни от НАП. Колко хора са на текущия праг, колко са били по години на съответния праг за съответната година и как са разпределени по код на длъжностите. Като по код на длъжностите, съответно, направих някаква калкулация колко са в IT сектор. Всъщност 20% от всички служители, които са на максимален осигурителен доход, са в IT сектор. На всякаквите там възможни длъжности, програмисти, инженери, архитекти, QA и така. Да, ама вкарваш ли в IT, в институти или статистиката на България, в IT бранша влизат и всякакви комуникационни компании, мобилни телекоми и така нататък. Също и телевизиите мислят, че влизат в това. Мисля, че Божо нещо... Аз ще го отдръжа после, няма проблем. Нещо прекъсна интернета при мен. Божо, прекъсна за малко. Били повторя това, което каза. Да. Аз там, докъде чух въпроса, дали включвам телеком и всякакви неща. Да, защото статистическия индекс за точно това, което говори, включва много широк спектър от индустрии различни, не само софтуерни компании или хардуерни компании. Това имах предвид. Справката, която поисках, беше по код на длъжността на служителя, който е на максималния доход, а не по код на... Те са изключително outdated. Аз всеки път, като назначавам човек, се чудя на какъв код да го сложа и си късам косата, човек. Знаеш много добре. Product Owner няма. Така е. И архитект няма. Да, но има приближение. Това е контекста. Не съм напълно щастлив от това, че все пак се налага да съобразно наказание на IT сектора. Аз, между другото, конкретно за този член в Закона за държавното обществено осигуряване се въздържах. Тоест, моя глас е бил против или въздържал се, но съзнавам, че това не е някаква велика революция, която съм направил, просто като символен акт. И то не защото сметките, не защото трябва да стои мод винаги където е, пак това в някакъв момент просто ще е невъзможно, защото трябваше да е първо по-добре комуникирано и второ да усети IT сектора, че за него се мисли и в другата посока. Не просто да вземе пари. Според мен, слагаме коня пред магарето. Това, което трябва да се направи, въобще да се преосмисли този така начин солидарен модел, той е абсурден. Хората трябва да имат доброволно да си избират фондовете, включително да се осигуряват самостоятелно, като всяка една свободна държава, поемаш отговорност над собствения си живот. Човек, ако купува, аз направих една така проста калкулация, ще ти я изпрата. Ако просто тези пари, които в момента ги даваш за осигуровки, си купуваш абсолютно случайни акции от Fortune там 500 компаниите, каква доходност се получава, сравняваш ги с операторите на подобни неща в България и нещата са супер плачевни. Честно казано, според мен нищо не се прави за, бих казал, децентрализирането на НЗОК и на НОИ. Това са два цирия, които докато функционират, винаги ще има течове и винаги ще има хора, които не им стигат парите, получават лоша услуга и хора, които са недоволни, че твърде много високо плащат. Но това е мое мнение.
Знам, че политиците в България с извинения нямат топките да го направят това нещо, защото предпочитат, нали, да не разплащат тези системи. Между другото, само за частните пенсионни фондове, ние сме предложили, пак казвам, по-висок процент от осигуровките да отиват към частни пенсионни. Виждал ли си каква е доходността на тези пенсионни фондове? Виждал съм и тя не е добра, поради което има друга мярка, която предлагаме, и тя е облегчаване на тези фондове да е по-свободно да могат да инвестират. Защо за 10 месеца не сме стигнали до прилагането на тази мярка, ще питаш ти най-разумно. Изпревариме! Да. Защото въпросът е първо, кое е по-напред, второ, дали има мнозинство. За някои неща, които са от нашата програма, сме сондирали партньорите и сме установили, че на този етап няма мнозинство или е казано по-нататък. Сега не знам дали с конкретния случай е такъв, аз съм имал такива примери. Така че това остава в програмата ни. Трябва тия фондове да могат да генерират по-висока доходност, най-малкото заради стабилността на системата, защото тъй като генерират отрицателна доходност, в един момент могат да гръмнат, което ще е проблем за цялата система. Така. Един въпрос, понеже IT сектор е много чувствителен на чуждестранни инвестиции. Аз извадих от БНБ една статистика. Сега, това, което намерих, беше Google Search. Не съм ровил по тежки документации, но дават year-to-year спада на чуждестранните инвестиции спрямо месец януари е 70,3%. Тоест ужасен спад на инвестициите. Дори сравнявайки го с предходните галабарници, има нещо тревожно. Не е войната в Украйна, защото войната в Украйна не почна януари месец. Не е COVID, защото COVID вече няма. Нещо вътрешно ми изглежда. Няма такава някаква невероятна финансова стагнация. Има такива сигнали, но на момента нищо не се вижда. Това, което ме притеснява при една малко по-сериозна финансова криза, тези числа дали няма станат още по-лоши, и ми ще да чуя твоя анализ, защо 73,2% са спаднали. Още веднъж казвам, това е статистика на БНБ. Това е за 3 месечието. Ми пише year to year. През януари, така, спрямо година по-рано. Тоест най-вероятно сравняват януари с януари. Да, и за 3 месечието, т.е. за март, с предното 3 месече за предната година, беше сходно. Сега аз не съм икономист, за да се задълбавам в детайли в тия неща, но няколко бележки. По-бившия председател на Агенцията за инвестиции написа един коментар по темата и каза, тия данни е хубаво да се сравняват на края на годината, когато не се ги коригира. Защото те всъщност се получават доста корекции по тях и са доста неточни на 3-месечна база. Това е едно. Другото е, че има лаг. Тоест, институционалната среда не се променя чак толкова бързо, че за 1, 2, 3 месеца всъщност да спре някакви инвестиции. Самите инвестиции отнемат месеци. Примерно, по време на предното наше правителство, на Кирил Петков, имаше пък някакъв доста сериозен ръст на преки чуждестранни инвестиции. Тоест, едни и същи политически партии управляват с плюс-минус партньори, с един същи финансов министър, или единия път огромни чуждестранни инвестиции, другия път спад. Аз по-скоро бих гледал тия данни, нека да ги видим на края на годината и в двата случая. Третото е, че в Европа съм чувал, че има някакви признаци на рецесия, така че това също трябва да го отчетем. И нещо друго, което трябва да кажа за инвестициите от тук нататък. То не се отнася за тези числа конкретно, защото закона не беше прият, беше прият февруари, но влиза в сила в септември. ДПС бяха предложили един закон за изменение на закона за насърчаване на инвестициите, в който се предлагаше въвеждане на скринингов механизъм за рискови инвестиции. Това е достича от регламент на Европейския съюз, така че ние задължително трябва да имаме скринингов механизъм. Това скринингов механизъм цели да ограничи, например, руски инвестиции в критичния инфраструктура. Ако дойде някой руски капитал и се опита да купи фирма за киберсигурност, говорим за IT сектора, или да си купи нещо в енергетиката, или китайци да си купят пристанище, тези неща са рискови.
инвестиции, високо рискови инвестиции. Мисля, че английска фирма купи Школо.бг. Това купи? Мисля, че английска фирма купи Школо.бг. Така, английска... Не съм сигурен обаче. Да, английска. Това е супер, аз не виждам нищо лошо в интерес на WebOps. По принцип, аз съм окей също. Да, и аз. Обаче, дявол е в детайлите. Текстът, който беше стигнал на практика до второ четене, казваше, че на практика всяка една инвестиция подлежи на скрининг. Защото условията, като ги наложиш, те не бяха кумулативни, ако отговаря на 2 от 5 условия и тогава, ако 2 от 5 условия бяха инвестицията е над 1 милион и е в IT сектора или в високотехнологичен там сектор и хоп скрининг. Тоест на практика излизаш извън обхвата на регламента с критична инфраструктура и всяка сделка подлежеше на скрининг. Освен това, съвета по скрининг има 30 дни да се произнесе, обаче ако не се произнесе нищо, виси инвеститор и чака. И европейските инвеститори не се подлагат на скрининг, но инвеститори като Великобритания, САЩ, Япония, Канада, които имат значителни инвестиции в България от тези държави, подлежаха на такъв скрининг. Освен това, всяка една администрация, общинска, регионална инспекция по не знам си какво, можеше да каже на съвета по скрининг, тук някакъв инвестира, аз си мисля, че това подлежи на скрининг, му направете скрининг, да не вкарайте в този процес, където 30 дни той трябва да чака, ама може би с 60, може с 120. Това беше огромен корупционен риск, който ние спасихме. Това не е по публично видео какво се случи там, защото имаше второ четене в комисия, където се вкара втори доклад на работна група. Той беше изработен от колеги от мен и колеги от Да, България, колегите от ГЕРБ и колегите от ДПС. Така че ние, за да може изобщо да подкрепим скрининговия механизъм, трябваше да отпаднат тези рискове за нормалните инвеститори, тия бюрократични пречки. И всъщност направихме мълчаливо съгласие, така че като изтече срока, там нататък инвестиция е разрешена. Карахме в белия списък САЩ, Великобритания, Канада, Япония, Австралия, така че те да не минават през този процес. Махнахме възможността всяка институция да сезира съвета по скрининг и на практика, като някой отиде да инвестира и кмета да каже, чудесна инвестиция си имате тук. Знаете ли, част обаче имам право да отида и да ви подложа на скрининг, дайте ни пари, иначе няма да стане работата. Това е много интересно, Боже, обаче тук, понеже както рестриктваме пари, които си идват от чужбина, предполагам, отношението към Русия е ясно, заради войната в Украйна и така нататък, но много хора ще кажат, парите са си пари. Примерно една държава като Турция няма нищо против подобни инвестиции. Тоест, ние ако приемем, че рестриктването на капиталите потоци от Русия сме го направили, има ли някакво нещо, което, примерно, аз не съм чул за някаква голяма американска инвестиция или нещо, което да компенсира този поток, защото в крайна сметка, end of the day, тази хубава българска дума, парите са си пари. Тоест, много хора ще кажат отдолу, защо спираме руските капитали. Защото руските капитали могат да потърсите така наречения corrosive capital, корозивен капитал. Той не създава благосъстояние. Той отива и си купува влияние, често политическо влияние. Като си купиш някой енергиен монополист или някой важен играч на енергийния пазар, после създаваш политическо влияние чрез него, а не непременно създаваш благосъстояние. Това е само един пример. Така че ние така или иначе трябва да имаме скринингов механизъм. Въпросът беше да не бъде той твърде бюрократичен, да не създава корупционен риск и да не ограничава нормални чисти инвестиции. Това на второ четене с второ четене в комисия успяхме да го постигнем. Добре. Един въпрос относно левите политики. Днес си поиграх да ви разгледам програмата. Така. Условия за нормален бизнес чрез ефективно правораздаване, независими регулатори, ала-бала, общи приказки. Програма за финансиране. Ще те прекъсна тук, извинявай, но регулаторите никак не са ала-бала, защото те ключови в устройството на държавата.
Да, окей. Нали, аз гледам така програма за финансиране на машини и оборудване на български предприятия в рамките на допустимите държавни помощи. Тук пак държавата влиза в несвойствената си роля на инвеститор, което нали, е доказано, нали, че, както казвам, колкото повече се разпределят пари, толкова повече има шанс нали, някой чиновник да ти уреди нали, някаква инвестиция. Нали, това е работата на частните инвеститори, не на държавата. И тук се почват вече интересните неща, които са доста левичарски. Не казвам добри, лоши, просто ми е интересно от парите откъде ще дойдат. Нали. Намаляване на преките доплащания от пациенти за болнично лечение, осигуряване възможност за безплатни лекарства за диабет, качествено детско здравеопазване, държавна национална болница, минимална заплата на медицинските специалисти поне 80%, допълнително финансиране на училищата с по-добри резултати, финансови стимули за университетите, двойно по-големи данъчни облекчения за работещите родители, значително повишаване на данъчните облекчения за кредити при първо жилище на млади семейства, модифициране на швейцарското правило, бала, харчене, а парите откъде? Тоест, аз не виждам някъде, нали, като нали, ти си предприемач и знаеш, че когато имаш капиталови разходи, когато имаш от една страна разходите, от друга страна трябва да имаш приходи. Поне не видях някакво обвързване на тези неща с каквито и да е условия за растеж. Защото растежа при една икономическа криза ще спре. И тук е интересното нещо, което открих, нали, пак Статистически институт, прогнозата за вземане на заеми. Нали, т.е. прогнозиран държавен дълг достигне 48,9 към края на 2024, 57,2 края на 25, 66,5 към края на 26, като това е от бюджета. Нали, т.е. като дял в прогнозата на БВП дългът нараста с 23,8, знам, че нисък световен мащаб, до 26,3 и така нататък. Т.е. това, което аз виждам което ме притеснява, е, че има политика, която е социална, което няма нищо лошо, но тя е на база на взети пари, които абсолютно никой няма мисъл как ще се връщат тези пари и въобще как в икономиката, като човек, който участваш, каква е, кога ще ги връщаме тези пари? Тези пари не може да ги оставяме за бъдещите поколения. Гледам, малко по-дълъг ми беше въпроса, това е последния така по-дълъг. Така, няколко части. Първо, има в програмата предвидени мерки за облекчаване на средата за бизнеса, намаляване на режимите, облекчаване на режимите за бизнеса и така нататък, така че нали, това е в моята част. Цялостното облекчаване на бюрокрацията създава по-добра бизнес среда, така че да може да е по-продуктивен бизнес. Това е едно на ръка. Другото, при ГЕРБ, които нали, казвам при ГЕРБ, защото в момента са някакви опоненти, защото са управлявали последните 15 години и на практика с тях е сравнението. На края на годината оставаха едни излишъци бюджетни. И тия бюджетни излишъци се раздават с така наречените ПМС-та, постановления на Министерски съвет. И с постановление на Министерски съвет се казват тия пари за това, тия пари за това, тия пари за тоя, тия пари за он. На практика. Тоест, ние тия излишъци, вместо да ги генерираме, ги залагаме изначално в бюджетната сметка, да отидат по предназначение. Така че за излишъците е това. Тоест, тия пари, то винаги ги е имало. Те излишъци са по няколко милиарда, са се раздавали. Въпросът е просто къде отиват и по какъв начин. В момента отиват планирано в рамките на бюджетния процес, а не декември месец да почнете ни да бъдете ни ПМС. Другото нещо е дълга. България има най-ниския дълг към БВП в Европа. Вчера го гледах, 21% ми е дълга към БВП. По време на този кабинет, последния, дълга към БВП е паднал. Процентно. Да. Но абсолютно се увеличил. Той в това се мери. Даже и... Всеки мери както му е удобно, нали? Тоест, правил съм презентации, знам, нали, всеки вади метриката тази, която... Всъщност истината е, че се вадат едни пари, които са заеми, теглени от държавата, които трябва да връщаме всичките. И ако отчетеме на растежа, нали, се измерим с тези заеми, излизат някои притеснителни корелации, нали, но факт е, че процентно сме ниски, нали, но факт е, че се вземат заеми, за да се реализират тези социални програми, което за мен не е ясна политика. Не, ако беше за да се реализират тези разходи, нямаше да е ясна политика. Само че те се взимат за инвестиционните разходи, които, между другото,
в общините в момента има рекордна инвестиционна програма, така че реално това са капиталовите разходи на държавата. Общините да изградят ВиК, да изградят каквото имат нужда, за да направят живота на гражданите по-добър, държавата да изгради пътища, купуват се влакове в момента и така нататък. Тоест, ако има заеми, те винаги идеята е била те да бъдат за това, за инвестиционната програма. Четвъртата част на въпросите, откъде е примерно за намаляване на доплащанията за лекарства, като цяло в сектора здравеопазване. Направихме един анализ, Министерството на финансите направи, аз също го направих, между другото, взех данни от НЗОК и го направих. Могат да се спестят милиони, когато просто не реимбурсираш опитите за източване на касата. Като бяхме предложили изменение на закона, за да се спре това източване. Как става това източване? Някои болници, не само частни, между другото, но понякога и частни, по-често частни, си имат свързани с тях доставчици на лекарства. И те им ги продават на максималната допустима цена по списъка на Националния център за цени и реимбурсиране. Защото знаят, че до там ще им ги платят. Ние казахме, че частните болници трябва да провеждат обществени поръчки, за да постигнат най-ниска цена. Само че това беше отхвърлено с гласовете на Възраждане и на ГЕРБ и на ДПС. Тоест, ти си твърдо за всяко нещо да има държавни поръчки. Трябва да има. За лекарствата е особено очевидно, че... Не за всичко, за държавни поръчки, така нататък. Обществената поръчка, макар и нагласена в повечето случаи, все пак е нещо добро, не? По принцип се трябва да е по-прозрачно. Знам какво имаш предвид. Има особености в Закона за обществените поръчки. Така, има член 79, че стигнем там. Но частните болници, които използват обаче държавен ресурс, т.е. парите на НЗОК за реимбурсиране на тия лекарства, трябва да провеждат търгове. Това не беше прието. Окей. Но формулата, по която се определят максималните цени, които НЗОК реимбурсира, я променихме. Да, тя не беше променена с максималното, което ние искахме, но въпреки това приехме една промяна в тази формула, за да има консенсус с всички, която ще вкара милиони, десетки милиони, ако не и стотици, обратно в касата. Само с тази оптимизация. Да. Боже, разбирам, че не искам просто да разводнявам. Мене ме интересува примерно тази мярка за примерно първо жилище, като взема младо семейство, как ще я реализирате, нали, да по-ниска лихвата? Ще идете при банката, нали, безплатен обяд, нали, т.е. не мисля, ще да минаваме през всяка една точка, нали, твърде подробно и просто аз това, което виждам е, че да. Петата точка е данъчните облегчения. Тоест ние казваме, ще облегчим данъчно млади семейства, тия, които имат кредити и така нататък. Тоест ние ще им вземем по-малко данъци. Това не е ляво, според мен. Ние не казваме, ще вземем едни пари от едни хора и ще ви ги дадем на вас. Ние казваме, от вашите пари, които сте си изкарали, ще ви вземем по-малко от данъци. Това според мен е дясно. Не е дясно, защото всъщност данъчните приходи ще трябва да се компенсират от тези хора, които не имат първо жилище, а примерно второ. Ние няма да дигаме данъци. Това е първата точка в програмата. След като има ресурс, нали, да се правят такива, нали, сметки, значи държавата взема anyway повече пари, отколкото ти трябва. Нали. Тоест, така, трудно може да му убедиш в тази математика. Нали. Така, и само да си кажа, виж член 22а от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, там има действаща мярка за данъчни облегчения във връзка с лихвите по ипотечни кредити за младите семейства. Тя обаче е приета 2009 и не е актуална на пазара. Там лимитите са, нали, тотално за пазар 2009 година. В момента имотният пазар е много по-различен. Ще актуализираме спрямо пазара. Не е, нали, някаква грандиозна драма, която ще се случи. Добре, супер. Бобсън, ти нещо на коментара. На темата, да. Може ли да дадеш малко по-голяма яснота за хаоса, който настъпи последните месеци? Аз също няколко пъти изпаднах в много неприятно положение, когато трябва да отида до аптека и трябва да си купя лекарство, което или за детето ми, или за близък и така нататък. И нямам никакъв начин да го купя. Спешно е, изключително е трудно. Понякога доктора, с който
GP-то, всъщност, което е назначено, не е достъпно, понякога се налага да купиш лекарство спешно в 11 вечерта. Това е зверски пейн за цялата нация. Би ли обяснил всички фактори, които сте взели преди това, за да направите тази дигитална система по този изключително неудобен начин? Може би е имало достатъчно смислени причини да бъде така, но никой не ги знае или поне аз не знам. Масово хората, с които аз разговарям, нямат никаква идея. С антибиотиците имаме сериозен проблем, той се нарича антибиотична резистентност. Тъй като в България се прекалява системно с антибиотиците, бактериите, които тези антибиотици бият, развиват резистентност. Има много интересни статии по темата, че всъщност, ако не направим... Много хубаво тръгна посоката на разговора, само да уточня. Искаш да кажеш, че това не е свързано с някакви допълнителни неща, всъщност предпазваме населението от злоупотреба с лекарствата. Някой е мислил, че тези лекарства не трябва свободно да се продават и точно поради тази причина има някаква спирачка. Това ли е смисъл на цялото нещо? Защото всички хора си говорят някакви пълни глупости. Искам да излезе от тебе правилното нещо. Това е водещото при въвеждането на мерки за антибиотиците. Сега, антибиотиците по принцип са по лекарско предписание. Ти по принцип и последните 30 години не трябва да мога да отидеш в аптеката и да кажеш, дайте ми един антибиотик. Това е незаконно. Добре. Ако това се случва, то е било незаконно винаги. То се е случвало. С въвеждането на електронните рецепти, просто освен незаконно, стана и невъзможно. На практика ограничихме възможността да се нарушава закон. Да се върна само на антибиотичната резистентност, ако не се предприемат мерки в световен план, и другите държави обаче с по-висок процент на изписване на антибиотици, в един момент няма да могат да се правят операции. Защото бактериите, които се убиват от антибиотиците по време на операции, ще станат резистентни. И правят се нови антибиотици, но изоставаме в тази битка и това е системен световен риск. Божо, да ти кажа, всъщност, не знам, основният източник на антибиотична резистентност няма нищо общо с основният източник е земеделието, нали, в частност животновъдството и в частност Китай. Нали. Тоест там е 97,2%. Отворихме голяма тема. Най-силните антибиотици и ги сипват директно в фуражите и това нещо, нали, което правим. Нали, тоест, тук е, нали, тази тема, нали, ако искаш, ще те свържа с специалист в тази област. Не мисля, че това е истинската причина, нали, антибиотичната резистентност, но е факт, че нали, се появиха огромни опашки навсякъде с тези електронни рецепти. Естествено, системата не работеше известно време. Най-вероятно тръгва, като знаем там как са нещата. Но нали, просто не знам експерта, който се допитвал. Нали, не основният източник е животновъдството на антибиотична резистентност. Така, за причините за тази мярка, все пак тя е взета от Министерството на здравеопазването. Аз действително не съм здравен експерт, но така, тия лекарства са с рецепта били винаги. Въпрос, моите критики към въвеждането на електронната рецепта съм ги написал публично. Тоест аз, когато тя беше пусната и станаха тия файлове, написах какво е трябвало да се направи, преди да се пусне. Защото не всичко е било направено. Не е бил направен анализ именно на това, какви са реалните практики, какви са реалните use cases, какви са среднощните use cases и така нататък. Ние бяхме предложили да се въведе телемедицина, за да може да има обвързване на рецепта с преглед, което е задължително по принцип. Това, че може някой да ти даде една бланка и сам да си напишеш, нали, това е абсурд, или някой аптекар да ти даде без рецепт антибиотик, също е незаконно. Но трябваше да се изследват реалните практики, реалните use cases, в които това е нужно и да се предвиди как те да бъдат решени. Така че това... Аз съм съгласен с теб, обаче не има много кейсове, които въобще са хенълници. Най-малкото, че каза преди малко, диабетни заболявания и така нататък, ти си редовен ползвател на дадено лекарство, ако отидеш на някакво място и си забрал лекарството си, категорично в момента не можеш да си купиш. Дори доктора няма право да ти издаде, а ти примерно си изгубил лекарствата. Как го решавате този проблем? Така е. Аз, пак казвам, имах критика тогава и към министъра на здравеопазването, и към министъра на електронното управление. След това опитах да помогна да се решат тия проблеми.
Бях на една експертна среща при премиера за електронните рецепти. Дадох предложения, след това имах срещи с съсловните организации. Написах други предложения, които ги изпратих на Министерството като идея. Един пример, който е проблем. Изписва се един антибиотик. Отиваш в 3 аптеки до тебе и него го няма там. Има друг, който е генерично. Удобен, но него не мога да купиш. Той е същия, но не можеш, защото генеричното заместване при нас го няма. И генеричното заместване обаче, ако тръгнеш да го въвеждаш, ще ти скочат всички, включително и в парламента, по други причини. Сега няма да влизам в тях, защото е много дълбока заешката дупка, но след като проведах тия срещи, стигнахме до едно консенсусно решение. И то е лекаря да предписва едно основно и едно алтернативно. Реално замяната не я прави фармацевта, но имаш възможност, като отидеш от текста, ако го няма едното, да вземеш другото. Шансът се дига, но не ти решава проблема основния. Така, но то се знае горе-долу кои са налични. Трета мярка има една система за проследяване на наличностите, която никога не е супер up-to-date, но би дала някаква индикация какво го има. После като си изгубиш лекарството, буквално смисъл. Как го решавате този проблем? Ти не можеш да купиш ново. И доктора няма право да ти изпише ново. То това е другия проблем. Аз тук се присъединявам към твоята критика. Аз съм опитвал в рамките на моите депутатски правомощия да сезирам и двамата ресорни министри, да им кажат, тук има проблеми и с номенклатурите, имаше проблеми, проблемите с номенклатурите се оправиха. Проблеми с процесите, проблеми с заместването и така нататък. Изпратил съм съответните предложения, направил съм съответните срещи и в момента процесът не е окей. И това е проблем за цялата дигитализация, защото хората отидат при аптеката, виждат опашката, не могат да се намерят лекарство за диабет и казват, това съм ви дигитализацията. И затова тия неща... те винят дигитализацията, оттам аз искам точно това да не е. Дигитализацията е в полза на обществото. И се получава точно обратния ефект, особено при по-старите хора. Нали, сега тук наследят ние какво пием. Разбираш, приказките в улиците са абсолютно отвратителни на тази тема. Да не говорим, че има и причини да говоря така. Но нека Божо само да довърши това, което казва. Само да вметна, защото това е важно. Дигитализацията е в полза на хората, когато е направена както трябва. Иначе е обратен. Да. Иначе пречи. Да. И затова именно по тази тема не смея, мога да видите постовете ми в предизборната кампания, едно нещо не съм казал за електронно здравеопазване, защото там не беше свършено както трябва. Не беше направен необходим бизнес анализ, не бяха обследвани всички тия процеси, реални use case, за да се направи едно решение, което хората да са доволни и което и лекарите са доволни. А може ли по някакъв начин, доколкото зависи от тебе, но на фона на тези грешки, които се допуснаха, предполагам, че в бъдеще такива грешки няма да се допускат, нали, или ще се избягват, защото това беше просто наистина. Хората не бяха подготвени, много пъти отиват, правят някакви работи, фрустрират. Аз съм бил свидетел на скандали в аптеките и как хора се молят да им дадат лекарство в момента, защото няма достъп до GP-то и детето им е болно с някаква температура, и те всички го изпращат в спешен кабинет, естествено. Нали, спешен кабинет има право да изпише всякакви лекарства, но някак си ставаше въпрос за някакъв education, който тотално липсваше. Да, за информационна компания съвсем. Сега, спешен антибиотик по принцип няма. Нали? Добре, давам го пример с антибиотик, аз не съм медик. Сигурно има лекарства, които Защото много хора са свикнали, като дигне температура, отиват да купят антибиотик в аптеката. Това, нали, тази практика в принцип е хубаво да спре, защото се свалиш температурата с нурофен. Той не е отива, продават без рецепт. Но действително трябваше да са обследвани тези процеси и това се въвежда обаче с наредба. Аз моля и да се вика, ако беше на ниво закон, да взема и да внеса закона. Това е в наредба. Аз написах изменение на наредба, изпратих ги на Министерството. Нали, имам въпроси за парламентарен контрол, включително към министъра, но до там. А министърът беше казал още в януари, че ще си подава оставката на ротацията и беше дигнал ръце. Така че... Там съм за малко, влязам и излизам. Това е част от проблемите на политическата нестабилност, че нали, никой не смее да направи нещо по-дългосрочно. Тук да се върнем на това. Нали, аз по принцип смятам, че дигитализацията е много грешно направена изцяло в България
Има няколко порочни практики. Тук знаеш за какво ще почнем да говорим. Ние сме го обсъдихме и на предварителния разговор. Първо е много скъпа, прави се на парче. Да, бе, Роска, става си много политически коректен, моето момче. Да. Като журналист почна да говориш. Предварителни разговори. Ама да, бе, смисъл, цяло 5 пени плащат, за да водим този разговор. Разбираш ли малко? Ама лошо, че не плащат. Лошо е, че могат да купят дюте, това е проблема. Да, сори, това беше лирическо отклонение. Да, прието е забележката. Чухме се с Божо, пита го каква бира харесва и той междувременно ми каза, че така и така. Сега, за мен основно ще го нареча моделът IO. Това е модел, в който няма конкурентна среда реално. Това е най-големия, това е първия минус. Тази компания е представена политически N на брой правителства, включително сегашното, предходното, където ти беше министър, по-предходното, служебните, така. Винаги има някакъв, което си абсолютен тотален конфликт на интереси. Качеството, така, опитах се да погледна там системата за електронна идентификация, исках да видя какво представлява. В държавния гид има един файл readme.md. Не знам, може би съм гледал в грешното репо, но за това, доколкото знам, са отишли няколко милиона и това е нещо, което може би ще е хубаво да го обсъдиме. Смяташе, че този модел е добър. Би ли продължал да го подкрепяш? Би ли го променил в това посока? И защо Естония, in end of the day, успя да направи цялостна електронизация с много по-малко пари от нас? Изключвам дори някакъв абсурд наречен държавен облак, който е там, чисто технически може да заореме, да видим въобще какъв е смисъл и колко струва това нещо. Но за мен този модел не води до води до някакви малки стъпчици, много скъпи, много малки, много некачествени, но нищо съществено. И не виждам и някакви стъпки да се променя, по-скоро виждам обратната тенденция. Така, първо аз 2016 година приехме изменение на закона за електронното управление, с които, казвам приехме, защото тогава бях съветник, който участваше в този процес и подготви концепцията и разписа заедно с колеги закон. Тогава създадахме Държавна агенция електронно управление, която прави тия политики и предвидихме да създаде държавно предприятие един системен оператор, който да извърши за държавата като вътрешен ресурс, но да не бъде това, което е IO в момента. В 2019 година ГЕРБ изтриха този текст и сложиха едно изречение: системна интеграция еди какво си, информационно обслужване извършва системната интеграция. Точка. И аз тогава критикувах този подход. Тогава моята компания беше член на Byte. Там подготвихме и консолидирана позиция срещу тези промени, тъй като те премахнаха всяка прозрачност, която имаше в закона, премахнаха всички детайли по това какво може да се възлага, какво не може да се възлага, по какъв ред, как се устойностява и така нататък. И оставиха едно широко поле, където всеки може да привиди каквото си иска. Някой може да привиди за употреба, тя може да е там, тя може да не е там, не е ясно. След това, когато станах министър, от първите неща, които възложих, беше да се направи анализ на тези практики в други държави в Европа. И много от тях имат, ако искате, мога да пробвам да си пусна интернет от друго място, ако не ми е толкова добър интернета. Не, окей се. Дайте ми само 30 секунди. Не, окей се, чуваме, те виждаме идеално. Добре. Не, защото малко Wi-Fi ми играе, но... Малко, да, имаше някакъв лак за 2 секунди, но като цяло е окей, така че както решиш. Ако искаш го смени, да, сега спря напълно. В момента не получавам нищо. Точно да говориш с информационно обслужване и не спря интернет. Изпря на земната линия. Ще го отрежем това нещо в някакъв много елементарен монтаж. Не, няма смисъл. Това нека така се седи.
Така, сега се пуснах от телефона, така че всичко трябва да е наред вече. Така, възложих да се направи анализ на практиките в Европа, къде има държавно предприятие или някаква институция, която се занимава с IT дейности. Не с политики, не с анализи, не с такива неща, а с програмиране, с мрежарство, с сетъпване на хардуери, с security, с такива работи. И в повечето държави има нещо такова. Има в Португалия, има в Австрия, има в Белгия, има в Италия, даже няколко има в Италия. В Гърция няма. И се насреща с министъра, човека каза, там много ни липсва тук, защото знаем, че другите държави има и сега е някакъв шест. Така че държавата трябва да си има вътрешен капацитет за IT услуги. Обаче, той трябва да е много добре дефиниран, какво се възлага, в кои случаи се възлага, как се остойностява, как се контролира качеството, външен контрол на качеството, например, и в кои случаи, защото това той да се прилага просто за всичко, той в момента не е така. В момента информационно обслужване обслужва много малка част от администрациите, обаче обслужва много голяма част от най-ключовите администрации, които имат най-голям разход за хардуер и за софтуер. Тоест, като бройка администрации, информационно обслужване има малък дял. Въпросът тук наистина е малко по-различен. Ясно, че може би трябва да има нещо, което внедрява, но в случая информационно обслужване действа като гара разпределителна. Тя получава по закон държавната поръчка и си намира подизпълнител, заобикаляйки където така вече и може да има много неприятни. Не казвам, че има, но както в Автомагистрали АД всички, нали, т.е. вашата политическа сила бяха твърдо против този модел, аз не намирам някаква съществена разлика между двата. Просто магистралата е по-видима за всеки един човек, докато IT-то е малко по-специфично и според мен е доста повече неща могат да се правят, като примерно да купиш някакви рутери, които са за военните, за някакви елементарни неща, за 10-15 хиляди евро рутера, при положение, че има такива, които са 150. Сега, разлика има, тя е в един смисъл съществена, но паралелите съм ги правил и аз с Автомагистрали. Това с Автомагистрали го имало в блога. Разликата е, че информационно обслужване е длъжно да превъзложи по реда на Закона за обществените поръчки. Тоест, когато при него дойде от някоя администрация желание да се изгради нещо и той влезе в ролята си на гара разпределително, то трябва да възложи тази поръчка по ЗОП. Докато Автомагистрали не правеше това. Тя го възлагаше без да провежда процедура по ЗОП. Но въпреки това, това също не е окей. Сега, тук контрамнението е, че по този начин информационно обслужване осигурява адекватно управление на проекта. Само че информационно обслужване може да осигури адекватно управление на проекта без да е възложител. Възложител може да си бъде администрацията по реда на ЗОП и да ползва услуга за управление на проекта, което беше концепцията и 2016, което е концепцията и в новия закон, който днеска почти финализирах. Той се казва Закон за управление на информационните и комуникационни технологии в обществения сектор и предвижда каталог на услугите, какви услуги се възлагат на системния интегратор, от кои администрации само, кои възлагат на свободния пазар, кои изключват рамкови споразумения с свободния пазар, за да се предоставят същите ти услуги, защото когато кажем, примерно, Министерството на финансите възлага на информационно обслужване услуги X или Z, то същите услуги трябва всички останали министерства да могат да ги възлагат по сходен начин. И всъщност критериите за качество на тези услуги се определят от Министерството и се прилагат както за частните изпълнители, така и за ИО. Критериите за смятане на Total Cost of Ownership се прилагат и за двете. Тоест идеята е да се приложат еднакви стандарти към тези, които ползват услугите на информационно и тези, които ползват услугите на свободния пазар, за да няма това усещане, че там не се работи пазар. И другото е, че действително това те да превъзлагат създава известен риск. Всяка централизация на финансов ресурс създава риск и затова възложителите ще си бъдат самите администрации. Политическото представителство също ми е интересно мнението ти, защото за мен това е дори по-притеснително от другите неща. Когато представител на фирмата, който има интерес финансов да взема поръчките, е нейн служител, е министър и после когато свърши негов мандат, той отново се връща на позиция в тази фирма. За мен това е доста на границата на законността. Ами, аз предпочитам да не коментирам господин Йовски.
по обясними причини, но имайте предвид, че информационното обслужване е на практика 100% държавно. Да, то е 99,7% държавно. Частните инвеститори на практика не получават нищо, те получават стотинки. Държавата в последните години си взима 70% дивиденд от информационното. Тоест дори някакви средства да се завъртят там, тия, които не отидат за инвестиции в, например, инфраструктура или в привличане на нови хора, се връщат обратно в държавния бюджет. Така че аз не се притеснявам за тази част, че някакви пари... Аз съм сигурен, че там тези пари не позволяват много да се разпределят и се намират нещо да ги изхарчат за болници или по правилен начин, но това е друга тема. То не е друга тема, защото действително там трябва да има повече прозрачност, естествено бонусите на хората е чувствителна тема. Те не са държавни служители, те работят с търговско дружество, но повече отчетност трябва да има. Една от мерките, които предвиждам в проекта на този закон, е да се мине към двустепенна форма на управление на дружеството, защото тя в момента е едностепен. Имаш изпълнителен директор, заедно с управителен съвет, 4 човека. Големите дружества, които са ключови за държавата, имат двустепенна структура с надзорен съвет и управителен съвет. Смятам, че трябва информационно обслужване да има надзорен съвет, защото концентрира не просто много средства. Това е, често казвам, по-малкия риск. Концентрира много критични системи. И управлението на тези критични системи има и политически риск. Така че и от гледна точка на това, смятам, че трябва да има двустепенна структура. Това е едната от мерките, които съм предвидил. Другите са одит от Сметната палата регулярен, не само на финансовия отчет, защото в момента Сметната палата проверява финансовия отчет, а одит на цялостните дейности. Този закон мисля да го внесем в следващия парламент. Той е доста обхватен, ще го кача след изборите за обществено обсъждане, за да получа доста коментари за него. Просто наистина не съм го довършил съвсем, буквално преди този разговор финализирах и някакъв. Интересен момент е с здравните данни. Аз често казвам, съм изключително притеснен, защото това е, ако няма по-сензитивни данни от здравните, и това нещо е много ключово да бъде добре съхранявано. Аз нямам доверие, че се спазват всичките стандарти, защото примерно в Щатите имаш стандарт като HIPAA и така нататък, които са, ако си се занимавал с тях, знаеш колко са стриктни до последното нещо. Амазон имат специализирани клаудове, които са сертифицирани с всичките неща. Тук в България здравните, има ли някакъв технически одит на този код, който се изплюва? Някаква гаранция, че това нещо, някаква отговорност, ако се окаже, че системата е пробита. Защото знаеш, в частния бизнес е много лесно. Твоята система колабира, излитат ти данните и ти си чао от бизнес. Всичките клиенти се отказват. Тук не мисля, че има такъв риск за тях и не мисля, че има такива стандарти, които просто, дори аз не знам дали просто да не вземем американския стандарт и да го приложим за тази система. По принцип се прилага... Да, прилага се GDPR. Не, GDPR е съвсем различна тема. Не, защото реално HIPAA е част от GDPR. GDPR има член 9, който засяга чувствителни данни, които влизат здравни данни и предвижда съответния ред за Impact Assessment. Но това, което аз съм проверявал чисто технологично как се извършва защита на данните в Националната здравна информационна система, ме кара да съм по-скоро спокоен. Но трябва задължително да има такива одити. Пак ще се върна на този закон, за който говоря през 5 минути. Там предвиждам министъра на електронното управление да възлага специализирани одити на ключови за държавата информационни системи регулярно. Националната здравна информационна система е една от тях. Системите на агенция в описването са други от тях, на НАП, агенция Митници още едни. Просто е действително, че колкото да имаме доверие на инженери, трябва да има външен поглед. Трябва да се правят такива одити и техните доклади да бъдат, ако не публични, то резюметата от тях да бъдат публични. Предвижда ли се някаква отговорност, ако софтуерната фирма Хикс изгради системата Y и тази система Y има security проблем и съответно, както стана примерно с NAP, доста от данните влезнаха в замунда. Също много, много чувствителни.
Има ли глоби? Всъщност държавата като е държавно предприятие, ти казваш, много е хубаво печалбата да се връща обратно, но той глобата е безмислена. Ще ги глобиш и от единия джоб влизат другите. Тоест, практически това предприятие не може да бъде наказано чисто пазарно за нещо, което не е свършило както трябва. Не е в срок, не е достатъчно качествено, има security проблеми. Ами ти не можеш, това просто тук не е кой изгражда системата, а кой е собственик на системата. Собственик е държавата. Собственик е Министерството на здравеопазването. Ще накажеш ли Министерството на здравеопазването, че е имал някаква течна дата? Ами не трябва да се накаже изпълнителя. Това е една елементарна клауза в договор за изпълнение, че носиш. Ние работиме в момента, даже текущия договор. Един от договорите ни е с доста тежки санкции, ако въпреки че кода е собственост на компанията, за която работиме, ако има някакви security проблеми, имаме много сериозни санкции, които директно афектират нашата фирма. Нали? Само, че тия клаузи се прилагат, когато има gross negligence. Когато има security уязвимост, която е zero day, например, тогава вие не носите отговорност. Окей, тук съм съгласен. Става въпрос за кода. Примерно забравена парола админ. Или, примерно, не апдейтнат някакъв security модул, за който има ясно, че има уязвимост, отворен порт и така неща, които са свързани с конкретната имплементация. Ами, ако NZIS беше възложена по договор за обществена поръчка и след това се случи нещо такова, да, вероятно ще има глоба за изпълнителя. Неустойка. Тая неустойка нямаше да се бъде изпълнителя, така че дали то е информационно обслужване или не, в случая е по-малък проблем. Тук, при частните компании, отговорността се носи като фалираш, като те изритат от бизнеса, защото не си защитил данните на клиента. В държавното управление се носи политическа отговорност. Като изтекат данните от Националната здравна информационна система, който е бил министър достатъчно дълго, че да е можел да поправи тия проблеми, носи тази отговорност, той подава оставка, партията, която го е излъчила, губи хикс хиляди гласа и следващия път не взима властта и така някой се научава как се развалят одити на информационни системи. Знам, че не е перфектно, но такава е ситуацията не само в България, и в други държави. Тук е друга темата. Става малко да разширим малко в една друга посока. Аз имам един такъв въпрос към тебе. Пишеш закони. И ползваш ли новите така наречени трансформери или AI-чета, които да ти помагат за това нещо? Не. Не? Добре. Защо? Не. Защото те, знаеш, далеч са перфектни. Далеч са, така. Опитах да ползвам ChatGPT, за да ми свърши малко работа по наказателно-процесуалния кодекс, тъй като част от реформите, които предвиждаме, са във връзка с това, което открихме покрай нотариуса. Като гръмнах нотариуса, се оказа, че има доста пропуски в НПК, процесуалния закон, който позволява подслушвания, злоупотреби с СРС-тата, злоупотреби с тайни свидетели, скриване на неща по следствената тайна, държане на дела на трупчета и всякакви други злоупотреби, които прави прокуратурата. И аз реших да видя дали ChatGPT може да ми направи BPMN диаграма на НПК. И отгоре не може. твърде. За сега. За сега не може. Да. Скоро ще може. Какъв контекст се го храниш? Ако е с голям контекст, нормално, ако е с по-малък, ще успее. Ами, нарисува нещо, което е твърде опростена версия на реалния процес и просто възложих на хора да го нарисуват процеса. Но да, предполагам, че в бъдеще ще могат да се ползват. Само, че то при писането на закон е по-важно каква идея влагаш, а пък самото изпълнение не е трудната част. И затова също то е малко като писането на код. Не е много по-различно, между другото. То е подобно. Аз затова се опитах да го ползвам с аналитична цел, т.е. да предостави действащия закон в структуриран вид, а не да напише нови текстове. Само да ти кажа, че ние работиме по много сходен проект, където извличаме knowledge graph от суров текст. Нали,
И нали, не е съвсем тривиална работата, но трябва да се прави на много малки стъпки. Нали. На една стъпка му е твърде много му идва в сложността, но ако имаш желание, ще ти покажа някой прекрасен ден какво сме направили. Естествено за американския пазар, аз тук за България е много полезно процесуалните закони, НПК, ГПК, АПК, ДОПК да бъдат описани в бизнес процеси. Защото ще могат да се видят пропуски, ще могат да се видят какво липсва, къде се злоупотребява и така. Това ще бъде много, много добре да се направим, между другото. Защото прекалено много голям контекст и ако тръгнеш да ги четеш, ти през цялото време си в детайла, вместо да гледаш нещата първо отгоре и да влизаш на някакви леери, нали, на вътре в тези закони. Добре. Само един последен въпрос от мене. Чух преди няколко, извинявай, Роска, може би ще дадеш. Чух, че се вкара един стандарт за фактуриране, за изнасяне на фактури, дигитализиране на фактурите в България от частните фирми. Какво стана с него? И уеднаквяване. Става въпрос за цялостния процес от издаване на фактури, плащане, автоматично изпращане в НАП и всички тези неща така добре могат да се дигитализират, че аз нямам представа защо не го правим. Ние в момента живеем в свят, в който всяка фактура е дигитално направена в някакъв формат. Нямаме нито UUID на дейтата вътре, нямаме метаинформация, знаем за какво ти говоря, то е елементарно в общия случай. Може да имаме един централен регистър с UID-та към или хешове на тези всички фактури. Всичко това може да бъде дигитален на пентолни локи и така нататък. И освен това, като го вържаме с плащанията, цялата тази информация да отива и в платежни нареждания към банки или различни транзакционни формати. И в Германия има един такъв стандарт за еднакви фактури. Нещо можеш да кажеш по този въпрос? Няма нищо в достатъчно напреднала фаза, че да мога да говоря в детайли за него. Трябва да има такова нещо, защото действително е належащо. Нещо, което от малките неща, които свърших, то е почти комично, но в закона за ДДС се казва, че фактурите имат копия и оригинал. Поради което електронните фактури, знаете, трябва да имат копия и оригинал. Което е направо смешно. И с предложено и от мен изменение в закона за ДДС, махнахме копието на оригиналните на електронните фактури. Така че малка победа. Между другото, много малки на пръв поглед неща свършихме по законодателството. Аз съм народния представител с най-много предложения между първо и второ четене, 43, с които такива неща съм оправил. Електронна услугичка там, отпадане на удостоверение тук, спестяване на бюрокрация, примерно по закон за мерките срещу изпиране на пари. Знаете, дистанционната работа, защото сме на IT сектора, дистанционната работа, на вида, в който беше внесена и дори прията от комисия, всъщност затрудняваше бюрократичност. Да, там имаше пак поредните скандали по този въпрос. И тук трябва все пак цялото мнозинство, което имаше в парламента, подкрепи това нещо и Министерството на труда и социалната политика подкрепи, но направих доста тигелчета между двете сгради, за да намерим текст, който да е приличен и да работи за реалната среда в IT сектора, т.е. да не трябва при всяко смяна на населеното място да подписваш анекси, както беше предвидено. В момента имаш 30 дена годишно абсолютно свободно да щъпаш, където си искаш. И освен това е сигурно, че в договора, като подпишеш с списък населени места или с области дори, това ще е законно, защото преди не беше сигурно. Това буквално беше редакция в зала на второ четене. Излязах, прочетох, прие се, но така да се каже, хвърлих се и спасих дуспата. Трудовата книжка отпада. Това също го избутахме. Това задължително, даже прекалено много време го чакахме. Да, синия талон разкарахме, да, и това електронни ваучери за храна вкарахме. Защото абсолютно всички стикери на коли също е абсолютно безмислено да съществуват. Не, ако ги произвеждаш. Ако ги произвеждаш, е доста добър бизнес в интерес на истината. Да, не спираме производство, спестяваме пари. Спираш, ама комисионната приколтия. Няма какви комисионни, те пари, нашите пари отиват в тези комисионни разкази. Нали? Точно това аз говоря иронично, нали? Тоест всеки един бизнес се опитва да се закрепи, колкото и да е безмислен. От 45-то Народно събрание предлагаме да отпаднат тия стикери. И
няма, т.е. не е стигало до второ четене изобщо Закона за движение по пътищата. Между другото, да, кажи. Като обаче все пак има консенсус за отпадането на стикера за гражданската отговорност. За стикера за техническия преглед от дебата, който имахме на първо четене, изглежда, че по-скоро няма да има мнозинство. Няма да влизам в аргументите, повечето от тях са безсмислени. Има един, който си заслужава по-задълбочена дискусия, но така или иначе стикера за гражданска поне има мнозинство да отпадне. Боже, това е един кивадо стор, много, много важен въпрос. Значи, автомобилите модерните, говоря модерни автомобили последните 3-4 години, даже са модерни. Ти говоря за топ-ноч 2023-2024, да не говоря за Тесли, BMW-та, Мерцедеси. Те знаят повече за собственото състояние, отколкото може един технически преглед да прегледа тази кола всъщност в какво състояние. Аз имам един уникален казус. Бях закъснял с 2 дена, моя грешката, нали? С техническия си преглед. А колата ми излиза от оригиналния сервис, няма значение какъв е, прегледана е на 300% от всякъде, защото освен това и в гаранция. Но аз съм задължен по закона в България да отида и да дам 100 лева за технически преглед, за да направят какво, да удостоверят, че тази кола е валидна за движение по пътищата на България. А те дори не могат да си свършат работата, а излиза от сервис, който го е свършил. Освен това има дигитален рекърд в Append Only Log, в ключа на колата ми, в облака на производителя на колата ми, точно в какво състояние до милиметър всеки един детайл по тази кола. Какъв е смисъл от техническия преглед? Да, за коли, които нямат дигитален, как да кажа, твин, как се наричаха те, дигиталните твинове? Digital Twin. Да, Digital Twin, където ти буквално мога да влезеш и само по вина да провериш абсолютно всичко за тая кола. Включително дали работи ръчната спирачка, може да провериш. Това нещо е абсурдно. Ние живеем в някакъв съвсем различен свят. Защо все още съществува технически преглед? Аз го смятам за рекет, когато караш модерна кола. Първо, защото има директива, която предвижда задължения за държавите членки да въведат задължителен технически преглед. Сега, дали можем... Това е следствие на това, че колите нямало как да бъдат прегледани. Да, а не е първостепенно. Законодателството изостава. Дали ние можем да приравним Digital Twin на технически преглед или трябва да изчакаме промяна на директивата, в момента не мога да ти кажа, но със сигурност това е следваща стъпка. Стикера обаче, според мен също... Стикера е лесно да се махне. Да. Иначе, да, стикерите не успяхме да ги махнем, защото просто не стигна до второ четене, но пък, например, въведохме задължение на НАП и общините и МВР да са свързани, защото като си платиш глобата на едното място, другия не разбира. И обратно. 3 алинеи в ДОПК, прияти с 200. Той е един елементарен event sourcing или append log от едното място, ходи на другото и се прати стикерите. Няма да влизам в технически детайли как реално е организирано, защото ще плачем. Текстов файл в някой FTP. CSV, днеска 24 часа. Точно. Не си мисли, че има кавка. Няма кавка. Не, между другото, на едно място в Министерството на финансите мисля, че имаше някаква кавка, но така. Аз нещо искам да затворя, защото за мен е най-важно. Аз съм стартъпаджия, разбира се, работил съм и в по-големи компании, така нататък. Едно от нещата, които си го говорихме на предходния девкаст с Никола Янев, беше как да докараме яките американски висита, лондонски, защото без капитал, всъщност аз не смятам, че административна тежест гони чуждестранните инвеститори в IT сектора, гонят ги първо недостатъчно на брой кадри, за да направиш някакъв скейлъп. Второто нещо е недоверие в съдебната система, най-вече липса на арбитражна възможност, за да се такова усложнени, за да отвориш банкова сметка, трябва да се... Тоест, аз веднъж само да ти кажа, исках при един angel инвеститор, той човек имаше един полет беше дошъл тук, буквално на летището трябваше да го хвана и той се нави да даде някаква малка сума. Тогава бях в началото, 40-50 хиляди евро, говорихме. И той казва, давай да подпишеме. Нали? И аз му казах, ама не може, то така трябва да се мине по такова, по наколо, по тет. Всъщност,
Нали, но това все пак не е най-големия проблем. Най-големия проблем е как да докараш американските висита в България, където могат да отидеш, нали, защото българските висита оперират 5-600 хиляди евро. Какво мога да направиш? Нали? Тоест, това не може да се изгради някаква система, дори да порасне, ще изкупува някаква по-голяма риба. Нали, в Калифорния нали, нещата са съвсем различни. Не казвам да станем Silicon Valley, но не виждам някаква концепция, макар че конкуренцията ви от Синя България имаха така доста интересна визия, нали, знаеха ги фондовете, как да докараме големите играчи, които да раздвижат цялата стартъп екосистема. Да, сега Никола, докато го слушах, защото аз слушах вашия девкаст, той говореше за суперкомпютри. Суперкомпютър вече имаме. Той е свързан с европейската мрежа, може да се наема, т.е. За мен това не е критично. Нали? Човек отива в клауда, си купува си услуга. Така, имаме местни висита, които по-голяма част от тях разпределят европейски фондове, но те са професионални висита, т.е. държавата не взима парите и тя да ги разпределя, използва си местни фондове. Отговорът на твой въпрос е първо място институционалната среда и съдебната система. Докато България навсякъде по рисковите матрици е в червено, просто големите висита няма да бъдат. Това няма да е достатъчно сигурно. Примерно, това, което кажеш за банките, за всички тия неща, аз предложих, например, да не трябва да има набирателна сметка за откриване на дружество. Да. Защото за да ти открият набирателна сметка, банката ти взима 300 лева, ако собственика или управител е чужденец, казва ти ще видим и след 3 седмици си казва няма да ти открият. Това е повсеместно. Имаше от търговски камери на 13 държави бяха писали, че трябва това да се спре. Аз го внесох, то мина и на ГЕРБ поискаха прегласуване и гласуваха против и то падна. Защото ще ли да се перат пари. То беше до 1000 лева, ако ти е капитал на дружеството, да може с декларация да го откриеш. Така че тук, нали, малък неуспех бележим, макар че опитах. Приехме обаче дружество с променлив капитал. Това дружество с променлив капитал е супер стартъп френдли, защото то освен, че няма фиксиран капитал, позволява всички стартъпски неща, като option pool, Dagalong, всички неща ги предвижда като правна възможност, която ние си уреждахме с договорите с виситата преди, но това как щеше да издържи в съда и съда как щеше да се чеше като го види, никой не знаеше. Сега това е уредено в закон и съда не мога да каже такова нещо не съществува като Dagalong. Така че това го свършихме. Прието е ДПК. Даже има един въпрос към министъра на правосъдието, зададен миналата седмица. Дали търговския регистър вече ще бъде готов на 30 юни, когато трябва да влезе в сила цялото това нещо, или ще има забавяне. Чакам да ни отговори. Никола Янев имаше една доста хитра идея, нали, която според мен е най-приложимата в това нещо, и това е държавата да гарантира участие като limited партнер в такова VC, което със сигурност ще го докара. Нали, ако държавата може да извади 2 милиарда, примерно, и да каже, ние сме limited партнер в BlackRock, BlackRock ще направят офис в България, ще почне да оперират от България със сигурност, нали, защото това е голяма сума. Не съм говорил с BlackRock. BlackRock ги използвам като нарицателно за най-голямото VC в света. И това нещо е... Ами, ето, примерно, това е много интересно нещо е да се проучи. Пишеш един имейл, депутат си, министър си бил и така нататък, до 10 най-големи или 100 най-големи CV-та в Silicon Valley и кажеш какво трябва да направим, за да дойдете да оперирате в България. Аз ако им напиша, няма да ми отговорят. Нали? Тоест казвам ти го... То между другото, има един много успешен българин, много свестен в Sequoia. Така че... Да. Нещо каза Бобсън, но не се чу. Да, познаваме го. Той е в IT бранша в България. Популярен. За кой става въпрос? С балкански. Или бъркам. Балкански, да. Да. Добре, беше един от беше на най-високо ниво в Google. Мисля, че няколко години беше VP в Cloud. Да, преди това в VMware. Доста успешен. Той е изключителен човек, ние се познаваме, освен това помага страшно много за развитието на
всякакви стартап български компании и развитието на IT бранша и в България, и в чужбина. Абсолютно. Организира Bulgaria Innovation Hub, където съм участвал и оттам го познавам, така че... Да. Аз ви благодаря за този DevCast. Трябва да тръгвам на последните предизборни събития. Добре. И ако има въпроси от хората, мисля да направя един AMA в групата, писмен, така че да могат хората да си зададат и въпросите интерактивно. Супер. Ами ние ще го постнем, само там мисля, че има съвсем две неща, които да ги погледнем началото и директно го пускаме в групата. Нали, предаването не е на живо, защото просто логистично нямаше как да се съберем на едно място. Много хора ще кажат, че сме си казали неща, дето е по-добре да ги кътнем, нали смисъл. Нали знаеш, хейта просто е... Няма... Според мен си зададохме... Поизпоти се малко, Божо. Макар че спокойно човек, как като го гледам. Да, Жега с Сако, как няма да се изпоти човек. Боже, успех на изборите и пак се чуваме и продължаваме. Следи групата и фидбека от DevCast. Следя. Чао, чао. Хайде, чао. Чао. Ти нещо измори се, Бацуни? Не се измориха, ама 1 милион неща са ми на главата и чай да спръснал записа.